Наш гост е издателя Юли Москов, с който ще си говорим за това, което се случва с КТБ през последните дни. Доклада на Временната комисия за проверка на КТБ установи, че всъщност банката е действала като финансова пирамида. Навърха е бил нейния мажоритарен собственик Цветан Василев и той е използвал за банкомат. Моя въпрос е как така успява да я използва за банкомат, личен банкомат? Първо, напоследък с КТБ не се случва абсолютно нищо, тъй като тя отдавна е мъртва. Така. Безнадежно мъртва. И през последната една година в публичното пространство, за съжаление и в някои медии, се разнасяха само глюки, интриги и груби лъжи, но с публикуването на доклада на парламентарната комисия нещата се изчистиха вече и се видя каква е реалната ситуация. За мен най-важните неща са няколко. Първо, категорично, с документи и на най-високо ниво, парламентарно ниво, се доказа, че КТБ е напълно мъртва. Доказа се, че от нея са откраднати. Думата е откраднати. Да. 4 милиарда лева, това е най-голямата кражба в историята на България. Как това доказа се случва, без да бъде забелязано, къде е отговорността? Доказа се и кой е откраднал парите. Парите ги е откраднал Цветан Василев. В съдружие с менеджмента на банката, с фалшиви фирми и така нататък. Аз даже не бих нарекал тези фирми бушони. Да, това. А те са абсолютно фалшиви фирми, защото те не съществуват освен на хартия. Започнаха да излизат имената на някои от фирмите. Всичко се знае. Да. Разбирате. Но за мен главният резултат е, че паднаха големите лъжи. Паднаха големите лъжи. Например, най-голямата лъжа, че държавата е фалирала КТБ. Тази лъжа повече не може да битува в публичното пространство, защото е ясно, че КТБ е била в фактически фалит много дълго преди да бъде поставена под специален надзор. Имаме зрител на телефона ни. Нека чуем. Добро утро. Добре дошъл на гостя ни. Съм слушал мнение по много въпроси и мих. Нещо от една порода сме ми се чува. Значи за КТБ, за мен КТБ, там са парите на така наречения бизнес, който беше избит на тия бизнесмени и абсолютно свързан с нашето минало българско. Значи исках друго да и нещо, слушаме и нещо, ви. И нещо друго искам да коментира, гостене. Отстрани погледнато, като зрител обикновен. Значи, Костов, Доган, Певски, Бисеров, кой друг, и Станишев. Бившият премиер функции... Иван Костов вчера беше разпитан и за това ще говорим. Това са функциите на този кой, дето му задават въпроса. Това са работниците на кой. Добре. И тези хора трябваше да... Имате ли въпрос? Макрая, добре. Като не мога не може, да кажа... Много, много дълго говорите. Всеки ден ви казвам, моля ви се, по-стегнато ни имаме и с нашия гост да си говорим. Имаме ограничено време. Спомена се името на бившия премиер Иван Костов, който вчера беше на разпит да коментираме малко реакциите му. И изобщо нещата, които той каза, прокуратурата изпълнява политически поръчки на тези, които фалираха банката. Това беше едно от обясненията му вчера пред медиите. Излиза, че прокуратурата изпълнява политическа поръчка на Цветан Василев. Така. Според Иван Костов. Така. Иван Костов е бащата на тази банка. Това непрекъснато той се опитва да го премълчава. Защото Иван Костов е човека, по чието време се създаде КТБ. Да. Министър-председател Иван Костов, 1997-2001 година, Булбанк, изцяло държавна банка, изведнъж от Булбанк се извади една секция. Така. И се превърна в банк. Това става по решение на министър-председател Иван Костов. Той създаде КТБ. Тази секция и псевдобанката, която се създаде, имаше само една единствена задача. Да обслужва руския дълг. Ето вижте, от самото раждане на това нещо, защото то никога не е било банка, в неговата основа са Иван Костов и руския дълг. Така че Иван Костов има много неща за разказване.
От първата секунда на раждането на банката до последните и часове, когато той трансформира някакви свои кредити, законно или не вече, това прокуратурата ще каже. Именно, това е също един от важните въпроси. Но Иван Костов е много важен фактор в КТБ. Вижте, зрителя спомена редици имена. Парламентарната комисия публикува доклад към 680 страници. Точно така, да. Много внимателното му прочитане показва, че падат още лъжи. Да речем, никъде в този доклад по никакъв начин не се появява името или фирми, свързани с Ахмед Доган. Да. Никъде не се появява името или фирми, свързани с Делян Пеевски. Тоест, ще се окаже накрая, че твърдението, че банката паднала, защото се скарали Делян Пеевски и Цветан Василев, е чиста лъжа. Абсурдна лъжа и това е факт. Но той се доказва вече по един много убедителен начин от Комисията на Народното събрание. Колкото повече отпадат лъжите, толкова повече остава голата истина. Очаквате ли още разкрития? В какъв смисъл разкрития? Свързани с имена на фирми, с имена на хора най-вече. Значи, замесени лица в цялата тази схема. Тук има много, много голямо колебание вътре в мен. Защото банката расте неуразмерено по времето на правителството на Сергей Станишев, на тройната коалиция. Така. След това спира. При правителството на Бойко Борисов 2009-2013 година много голяма част от държавните средства се извадиха от банката. Това го извърши Бойко Борисов и ГЕРБ. Дори имаше едно непредпазливо изречение на Бойко Борисов. Аз му взех на Цветан Василев 300 милиона и той е бесен. Но това беше вярно. Изведнъж след това, отново при правителството на Сергей Станишев, именуван, нали, маскиран като Пламен Орешарски, банката скочи нагоре изведнъж и рухна. Но много интересна е непрекъснатата връзка и на Сергей Станишев с Цветан Василев и КТБ. Това е нещо, което още не е експонирано в публичното пространство. То не е и разследвано до край както трябва, но е видимо, че там има големи проблеми и трябва да се разбере какви са тези проблеми. Очевидно и Пламен Орешарски има какво да разказва. Първо, като финансов министър на Сергей Станишев 2005-2009 и второ, като министър-председател, доколкото въобще е бил министър-председател, марионетка, последните две години, 13-14. Така че тепърва има много неща, да, които трябва да излязат, но те са много в зоната на обвързването на олигарха Цветан Василев с политическите лидери на някои партии. И понеже това се нарича, да, политическа корупция на най-високо ниво. Споменахме много имена. Аз отново искам да се върна на Иван Костов, защото бяхме прекъснати от зрители и така нататък, но точно този момент с неговите пари и неговия коментар вчера, който беше мой със и затова си ги взех, ми е много интересен във връзка с начина, по който той променя своя влог. И... Значи, това изречение показва не само отношението на Костов към банката, а и неговото място и роля. Мой със и си ги взех парите, да, в моето портмоне. Следователно, тази банка Костов е гледал на нея като налично портмоне, от която може да си вземе каквото поиска. Без да се съобразява с законната уредба на България. Защото точно това взимане май не е много законно. Сега, ако трябва да си говорим за отговорност за цялата тази ситуация... Иван Искров. Иван Искров и БНБ. Да. Защото БНБ в условията на валутен борд Българската народна банка има само една единствена функция. Така. Банков надзор. Да. Нищо друго. Нищо друго. И когато тази 4 функция... 4 милиарда са пропуснати някъде по пътя. Когато тази функция не работи. Да. Какво остава? За какво ни е БНБ? Вижте, те не са пропуснати. Те не са пропуснати, защото в документите, които има в банков надзор, много ясно пише. По този кредит обезпечение това. По този кредит обезпечение това. А по 3 милиарда и 400 милиона обезпечение други. Вижте, това е абсурдно, това е смешно.
Това не е в университет. Това в икономическия техникум, като го прочете първокурсник и започва да се смее. Първо, то е грубо. Фрагрантно нарушение на закона. И второ, то очевидно табелка за кражба. Как така други? Няма други. Няма други. То се вижда повечето от фирмите, които са взимали. 67 фирми, ако не ме лъжи паметта, са взели 3 милиарда и 400 милиона. Тези фирми никога не са съществували. Те нямат дейност, нямат персонал, нямат приходи, нищо няма. Да. Ето това са обезпечения и други. Кои други? И това нещо минава през Българска народна банка и Иван Искров безочливо една година не си подава оставката. А нещо повече. Нещо повече. Той трябва да се приготви за посещение на места за изтърпяване на наказание, предполагам, защото щетата, която е нанесена на държавата, на народа, на вложителите, е огромна. Това е невиждано в историята на България. Разбирам. Има група лица, които са очевидно мотивирани от самия Цветан Василев. Те са негови лакеи, да, които обикалят от медия на медия, от студио на студио. Слава Богу, напоследък остана само едно студио. Точно това студио, което дължи 300 милиона. Нали? И говорят някакви глупости. Някакви такива глупости и лъжи, каквито човек го заболява главата, като ги слуша. Понеже времето ни напредва, на мен ми се ще и към други актуални теми през последните дни да се насочим. Например, шок за правосъдния министър, Временната комисия за промени в Конституцията отхвърли промените в Конституцията. Има ли основание да бъде шокиран правосъдния ни министър? Не, защо? Той беше много изненадан от това, че не бяха подкрепени, поне в комисията, за да могат след това да се гласуват и в Народното събрание, да имат по-голям шанс, може би. Аз съм много изненадан, че той е очаквал неговите безумия да бъдат приети. Не може да се направи реформа срещу правосъдието, срещу мнението на съдии. Защо срещу? Какво в нея срещу? Нека защото да видим. Там има огромно несъгласие. Така. Огромно несъгласие с предлаганите изменения. Коректно, ако искате да ги кажем, на постоянен Висш съдебен съвет, скъсяване на мандата му от 5 на 4 години, явно гласуване за кадрите в прокуратурата и съдилищата. Това са едни от основните предложения. Значи има редица други, които са много по-обществено опасни. Така, кои? Но имаме видимо желание, да, някой да яхне Висшия съдебен съвет. Някой да започне да го използва за лична употреба. И ако този човек, министър, е разчитал това да мине с усмивки и безконтролно, значи аз съм изненадан от него. Тези неща не могат да минат така. Освен това, трябва да има някаква степен на съгласие. Просто някаква степен на съгласие. Не може един човек без абсолютно никакъв... Извинете. Без абсолютно никакъв авторитет в съдебната, дори без лично присъствие в съдебната система, тъй като той не присъства в съдебната система като никакъв. Да. Той не е съдия, не е прокурор, той не е и адвокат, защото е с отнети права. Аз не разбирам как един човек, който не принадлежи към тази система, ще я реформира. Освен състоягата, разбира се, но то... Провали ли се той, както каза бившия служебен премиер Георги Близнашки? Провали ли се правосъдния ни министър и трябва ли да си подаде оставката? Ами не знам дали се е провалил, защото проваля се човек, който прави нещо и не успява. Този нищо не е направил. А съм напълно съгласен с професор Близнашки. Христо Иванов трябваше отдавна да си подаде оставката, защото разберете, много е неуместно аз да бъда назначен за заведеш хирургическото отделение на военна болница, да речем. Това, че си реже пържалата с нож, не означава, че мога да бъда шеф на хирургическото отделение. Същия случай е на Христо Иванов. Той посочва като гарант Радан Кънев. Това как да го разбираме? Ами, баба ми, знаете ли какво казваше? Халваджията за бозаджията. Да. Ето така го разбирайте и няма да сгрешите. Халваджията за бозаджията. Ясно е, че тук е там момчетата на Иво Прокопиев, протестна мрежа и така, решават да атакуват
на абордаж в съдебната система и да си я вземат за лично ползване. Е, не им се получава на момчетата, но то е нормално. Ама започва се и с ултиматуми. Реформаторите заплашват да изкарат АБВ от коалицията, ако не подкрепят промените. Какво значи ултиматум? Еми ето това. Реформаторите се преживяват. Ако не подкрепят. Като началници на АБВ и ще ги накажат. Така ли? Първо, реформаторите, изказванията на Радан Кънев не могат да бъдат възприемани, и аз по никакъв начин не ги възприемам, като мнение на реформаторския блок. Защото Радан Кънев не е реформаторския блок. Радан Кънев е Иван Костовче. Да. Той си е ДСБ. В реформаторския блок има Миглена Кунева, има Лукарски, има много други политически лидери. Искам да чуя те какво казват и те какво мислят. А това Радан Кънев да излезе и да говори от името на реформаторския блок е най-малкото неуместно. Спрягат се като много голям успех за правителството промяната за основния закон, ако бъде осъществена. Според вас това коректно ли е? Да, защо? Много голям успех. Това ли обяснява бързите обороти, с които искат да бъде осъществена тази промяна? Сякаш много, много се бърза по въпроса да се случи преди септември. Значи много е важно това да се случи. Много е важно. Така. Отделен въпрос е дали точно тези промени са най-точните. Конституционното право е много сложна материя, аз не се наемам да я коментирам, но е много важно да се бърза. Най-големата драма на българската правосъдна система е бавенето до степен на блокиране. Вие виждате, влачат се дела по 10 години, накрая се прекратяват поради давност. Бавенето е ужасно. Искаш ли нещо да се провали? Започвай да го провлачваш във времето. И накрая то не може да се случи. Много ви благодаря за това гостуване. За съжаление, времето ни свърши. Уважаеми зрители, наш гост беше издателя Юлий Москов за разкритията в последните дни във връзка с случая КТБ и изводите, които Временната парламентарна комисия за проверката на КТБ направи. За това как банката всъщност е била финансова пирамида и е функционирала като банкомат за мажоритарния си собственик Цветан Василев.